Значи ние здесь трябва да бъдем много по-псуя. Валентина, изпусна ли? Не, бе, просто загрявам, бе. Аз може да не заброя, аз трябва още веднъж. Който би подига там. Та, гарантирам, че е аут. Вало, вало! Иван? Какво филия? Не, Отстрани да дойда. Чакай да видим кой биде, чакай. Няма какво говорим. Герой на матча. Чакай сега, че има и други изпълнители, да мръдни да е. Три гола ги биеме. Поздрав си матч, всеки Наско, интервюто да взимам ли, бе? Сега сам ли стои стъпане от самото? Няма да говорим, Стана тежък матч. Не. Стана добър матч за българските стандарти. Стана добър матч. Всеки даде своето. Стана тежък матч. Всеки даде всичко от себе си за победата. Всичко от себе си, дори Ганчо. И остана всичко да се реши накрая с Дуспи. На които... И направихме най-доброто, което можахме. И аз обърни се. Ето, вижте го, ето това Мартин Петров, запомнете го. Ето. И ние заедно от едно време. Ето го и ре. Козите да видят в Америка, че козите минат до стадиона. Чакай да им до Пеперейна, бе. Чакай, Антоне. Пеперейна, бе. Сега пой до гол. Снимай козите в Америка да видят. Има ли кози? Къде са? Наско, щеше да направиш бум. Бошка, много непрофесионално става цигара. Сега в Америка ще дават, бе, човек. О, стопа! Сигурно Сашо Диков! Сашо Диков, милее фугата, пускай директно, нямаше никакви инциденти, нито камъни хвърлени, нито какви... Друг път да съберете, да се обадите и играем. Аз го да организира нещата. Хубав мач, благодаря на всички, за някой три време. Ето, станахме два отборщика. Аз извинявам на моят отбор за спешната игра, но слушай. Другия път твой. Последно 20-30 часа ще вижте. Наско, прекратявам. Айде, излезте отвънка.